И здравейте на всички! Днес ще направим едно Multi-Gaming PC специално за игри. Не, че и старото не беше за игри, но това вече е за години напред за игра. Да, общата му сума, както цените варират винаги, както във всяко клип ще го казвам, да не забравяйте. Днеска е 6 февруари 2017, 2 часа 3 часа без 3 минути. Така. Започваме. Общата цена на компонентите е 6019 лева. Започваме с нашото адско дъно, което е MSI X99A Rider. 430 лева. Може да сложите две дънни платки. Имаме колко слота? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 слота имаме. За RAM памет и 2 видеокарти. За тази цена просто е супер, 430 лева. До 128 гигабайта максимален капацитет на RAM достигаме, което ще са напълно ненужни. DDR4. Сокета е 2011-V3. Мисля, че малко хора са го чували, защото този сокет е направен за специално такива екстрим процесори. Както виждате, този процесор е такъв, който съм избрал. Сега ще го видите. Общо взето това е за това дъно. Адско дъно е, просто супер якото е. И бих си го купил, ако имах 6020 лева да закръглим. Нека да преминем и към нашия процесор, който е Intel Core i7 6950 3 ГГц на сокет 2011-V3. Тактовата честота е 3000 МГц. Значи по новата 14 нанометрова технология, последната. И харчи 140 вата, забележете, дами и господа. 140 вата. И да, общо взето това е за това дъно. За този процесор. Така, нека преминем към следващия компонент от нашата конфигурация, а именно и нашата RAM. Това е нашата RAM, Kingston 16 ГБ на тактова честота 2133 МГц, DDR4 2 по 8. Защо избрах 16 ГБ? Общо взето и аз не знам защо, но когато имате 8 слота за RAM памет, вие може да сложите, не знам, просто сметнете си ги, 8 по 4. 24. Не, базикам се, 32 ГБ. Можете да сложите 8 по 4. Затова, общо взето, да. Но направо, според мен ще е ненужно. Затова слагате по една плочка по 16 ГБ, защото 7 по 4 е 32 и е малко. Да, преминаваме. Извините за паузата. 32, да. 8 по 4, 32. Да, преминаване към нашата адска видеокарта. Просто, дами и господа, вижте каква е красавица. Вижте просто. MSI Radeon RX 488 ГБ GDDR5 256 бита PCI Express. Разбира се, RX 480 Gaming в изпълнение на MSI. Адската видеокарта 8 ГБ. Не мога да повярвам просто. Видеочипсет е на AMD. 2 вентилатора, дами и господа. Мисля, че има и възможност за overclock. Да, 256 бита. Да, доста е големичка. Колкото две палитки с 1050 Ti е. Големичка е. Вече да преминем към следващия ни компонент, който е нашето HDD. Seagate Barracuda 1 TB, 7200 оборота.
64 мегабайта кеш, SATA 3 и да. Няма нищо съществено какво да кажем за нашето HDD. Всеки знае за HDD-то, нека да преминем и към по-готината част, която е SSD-то. SSD-то, така, за които не знаят, SSD-то се използва за по-бърза работа. На него се слагате Windows, т.е. операционната система, защото може да сте и на Linux, каквото решите. Слагате си операционната система по вашите игри. 500 гигабайта направо ще върши страхотна работа. Препоръчвам на всеки, който има пари, 300 и няколко ля да си вземе 500 гигабайта. Но и 128 гигабайта на вас ще са ви достатъчни. Не знам какво ще си слагате на него. Но също така е хубаво да имате и един хард диск. На предишната конфигурация сложих 2 терабайта, а на тази 1. И аз не знам защо. Ама защото сложихме едно SSD заради това. И да, общо взето това е за нашето SSD. Наистина заслужава си да си купите, но си вземете и едно HDD. Така. Нашето захранване, което е 1200 вата, дами и господа, напълно не е нужно, 500 лева почти, без 40 лева. Нека закръгляме, нали, към 460. Просто адско. Просто супер безшумно е. Много е безшумно и много добро. Напълно ненужно, според мен, но може да прави, когато правите апгрейд, ще ви е нужно с по-голям капацитет. И заради това избрах толкова голямо захранване. Така, следващото, което е доста яка, кутията ни, нашата кутия е NZXT Source S340. Имаме отгоре вентилатори за водно охлаждане, просто адската кутия, дами и господа. Това е стъклено панела от ляво. Да, точно този, дето се виждат вентилаторите. Той е стъклен, изцяло е стъклен, наистина. Има в най-различни цветове. Наистина адска е, просто супер яката е. И за цената си е доста добра и е доста тежка, между другото. Нека да видим колко килограма е. 7 килограма, дами и господа. 7 килограма. Просто не знам. Не знам какво да си кажем друго. Та, надявам се да ви е харесало това видео. Ако искате, може да правим още такива видео. И може да харесате това видео и да се събнете, нали, ако искате. Добре, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Чао!